Ако трябва да дойда на гости, е поето и трябва да ходя на ори. Добре, че не се родил преди 2000 години. Що? Да ми идваш на гости, защото тогава ракета сигурно не е била измислена. Аз трябва... Трябва една година да си пускаме писма, докато се разберем на коя дата да дойда. Разбираш ли? Значи това е античният път за Августа Траяна. Да. Днешна Стара Загора. И Константинопол също. И Константинопол. Да. Само че Константинопол от Търново се отклонява. И идва от Никополисът Иструм, където се пада в северо. На север, да. На север от тук. Това е. Да ги обиколя, да ги опиша. То трябва да е крепост до крепост, разбираш ли? На 50-100 метра крепост, на 50-100 метра крепост. Кажи някоя дума. А? Няма какво да кажа, ти видя. Ей го вала. На 50 метра вал до вал. Всеки 50 метра, долу горе е, има преградна стена. Преградни стени. Стената тръгва от изгнана нагоре. Спуска се долу до реката. А? На 50 метра. Казва, че са. На всеки има преградна стена без пойка. Тракийска. Е, може и средновековна да е. Ама... По-набързо да са ги правили тогава. Да, ама кои са много на гъстове, човек. 50 метра на 50. Долу-горе 8 км са. На всеки 50 метра стена ти сещаш са това строителство трябва да е. Ето, ще кажа, че си по-хорил тия 8 км. Ами да. И ги има. Има ги. А между другото, този път ще изглежда по-прав, нали, по-лесен, е по-дълъг, колкото е този път отгоре. Реално прегия път за Никополис е този, отгоре, дето бяхме горе на портите. Оттам този път тръгва и слиза тук. А този път минава през сегашния женски манастир, нали, който е бил на времето крепост, която е контролирала и този път да не може да се идва на самото. Византийска, средновековна и тракийска. На самия манастир. Янена крепост. Цитаделата. Цитаделата. Това е средновековната цитадела. Виж камъните на каква височина стърчат. Та цитадела прегражда полуострова, защото е полуостров. И... Като нос. Това север се пада. Не, изток. Изток. От източната страна дойдохме. Да. И е тесно и до тук те са колко прегради? Две прегради. Две, три. Три прегради са. Като отпред има още една... Три прегради. Един форт има. Е, тази е третата. Личат камъни. Да, един форт има отпред. Крепостна кула. Те вика на север, вика от трапезата няма нищо. От гората. А ти видя за какво става това? Гледай. Значи първа стена, втора стена и бастиона, така ли? И горе е кула, да. Кула. Ето ги зидовите. Ма те нямат хоросан тия зидови. Един камък. Кулата горе, бастиона. Какво? Значи крепостта може да се каже, че е от двата периода. Това е южната стена на Янена. Която приключва тук, около 50 метра отдолу, е река Янтра. Останки от... Колегата каза, че стената била двойна. В момента сме на цитаделата. Тя доста голяма цитадела е била. Видимо,
цялото дефиле тук е държавата скрепо, заедно с нас отреща. Двете крепости. Крепост Янина. Средновековна и фашистка керамика. Обаче има и Хорасан. Ето го. Има и Хорасан. Възможно. Той са покривни. Керамиди. Необработени камъни. Ами... от района. Да, или тракийска работа, или средновековна, и двете. Обаче има и големи, долу на земята, където са. Има. А то не се знае, като е, е съборено това всичкото, къде е истинското ниво. Укрепявано и надолу има още два пояса, да. Стени. И те са там една до друга, е така са. Е така, по височина. На 2 метра една от друга. Е така стоят. Е така вървят двете стени. Значи най-големият тракийски град в България някога е бил тук. Няма Перперикон, няма Меркерикон, няма нищо. Он е Овчаров. Да се скъса, не мой. Сбъркала мястото на разкопките. Локацията му е грешна. Грешна му е локацията. Ма там заради светилището на Дионисия. Но това не е всичко. Върни се. Разбираш ли колко е сложно? Как да го опишеш? Айде опиши го. Някак, няма описване на това нещо. Зид до зида, човек. Зид до зида. Как? Кажи ми как да го... Значи, тук става тройна вече. Четворна? Четворна, не? Да. Тоест, е тук специално е тройна, нали? Ама той не е към крепостта, той е преградна линия. Минава през целия байерто нещо. Не можеш да разбереш. Разбираш ли? Аз не мога да го осъзная как. Много сложно укрепление това. Много. Много сложно. Той ако вземе някой да чертае план, скица, ще има... Ами, по съвременните методи... Та стена е на 30 метра от тъс. Айде, кажи ми сега, към крепостта ли, не е ли към крепостта? Отделно самостоятелна стена ли е преградна или... Кой да ти каже? Ами тя, че за охрана е използвана, естествено. Ама... За... Кого е охранявала? От север на юг ли? От юг на север ли? Какво е правила? Никой не може да ти каже нищо. Толкова е сложно всичко, че...